Окей, okay, фаер. Едно... Абе, заби, аз вече пушнах си. Здравейте всички, аз съм Веном. И тук с мен са... Спарко, Будилчо, PewDiePie и Тобъскъс. И... Тебе са Веном и Веном и Петко. И зъзър. И ресваме Minecraft с Fire. Понеже искаме да имаме новите яки неща на Майнкрафта. В този епизод имаме два пъти Fire. Да. И два пъти Мендонос. И един път, Зъза и два пъти... Не, само... Да. Сега чакаме само Вики да влезам. Но тут... И... Адресъм! Между другото на тама гора Мохон, там и аз си направим къща на тази планина камера. Ти от си е... Аре, тука седи, бе, ти от си тът... Глед, глед колко ме окрави има, човек. Виж колко прасета има. Това си е баба майната. Ела да видиш планината. Аз вече съм гладен, разбираш. Съм 7 сидо. А тази планина също не става за къща, май. Не, ти нормален си стар човек, мога да правим самата планина. Се, тази камената мога да стане някой яко. Да, мога да направим. Мога да направим. Аз май не записвам със звук. Окей, със звук записвам. Аз събирам дърво, човек. Така, да, сега ще събирам. И ако си чуете, що сме 20 човека в... Да. Защото е ден с борба с... Защото е публичен... Тако. Не е публичен сървър, а е публична поредица. Да, защото всички искаме да получим ачивмент. Да, защото е по-яко, да. И защо някой ми звъни? Защо някой ми звъни, бе? Не, да, това... Намерих овце. Това е много тъп човек, че ти пише ачивменти, човек. Сега няма мога да лъжа другите, че има ачивменти. Чай сега, сега ще ми слушате разговора. Абе, такова сме, събираме дърво си фар тук. Да, бе, и аз, окей. При камънната. Ало? По-сериозно. Аре, след около 40 минути. Спиш. Бати Букук си, Fire. О, не обижда. Абе, розите имат нова текстура. Джуджета, някакви джуджета ме нападнат, бе. Това не са рози вече. Що? Не има някакви нови такова, вече има храсти от рози. Не бе, аз държа в момента роза, чай как се катва. А, попи. А вие къде сте изобщо? Бебета зомбите. Вие къде сте изобщо? Не, аз не знам. О, ябълка. А, какво ще кажа, ям ябълка пред тебе, а, умри. Вау, някаква рандом крава току-що мина. Ау! Защо? What the f... Аре телепортири са просто човек. Смисъл, аз, Вики и Файер сме тука и обираме дърво. Не знам де ти и това. Ти пепката сте. Окей, де ще си правим това къща, мъща. Аре, на планината. На камната. На камната планината, нихо. Аз прочувам. Може да направим първо, нали сме в някаква дупка там, някаква пещера, така и после може да свържим с къщата и направим някаква система от пещерицата, някой яко. Окей, аз направих workbench тука, ще почна правила една. Да има много тъмно се... А, много тъмно се стъмни. Много бързо се стъмни, бе. И да, защото сидяхме с Пепи по един час в сърва. Вие сте бати жалкари. Той да не бяхме седяли и пак щеше да ми не хвърваме. Имаш ли... О, бъде, току-що... Току-що крафнах крафтинг бенч в крафтинг бенч. Това май никога не съм го правил. Само ти му казваш крафтинг бенч, човек. Да, by the way, всеки му казва workbench. Тук не казвам крафтинг бенч, просто сега казах крафтинг бенч пред някой случай. Крафтинг бенч. Защото видях, че това... О, мага, има крипър тука при мене. Вау. И вече събрал такова камика. Аз събирам камика, споко. Камика. Дева, човек, не съм свикнал без минимап. Друг епизод вече си имам минимап. Така да е другата сесия. Екс-рей. А, да го духша. В смисъл, това е много по-дълно ползваш екс-рей, разбираш. Хардкра... Окей, аз съм при планината. Виждаме те. Вадим, че в Майнкрафт вече са добавили Бетовен да слушаш докато цъкаш. Аз си намалих. Аз чакай, аз ти усилих музичката, защото вече не се чува. Fire има Creeper, да, ти го иде. Да, аз го пи... Бате, какво грифаш сами, обясни? Какво грифаш? Че малко. Аз си пуснах музичката на маца. Ма ти знаеш как се бият Creeper изобщо?
Окей, музиката не... Изобщо... Ти моля да отвориш workbench. А, извинявай, crafting table. Деца в Африка гладуват. Знаеш колко деца в Африка може да изядат тоя workbench? И тоя creeper също. Какъв difficulty играме изобщо? На две. Две? Това е хард, идиот. Еми, супер. Ево. Так му, щях да питам защо купарем. Вече имам торчове почти. Аре, паяк ме гони, паяк ме гони. I'm out. Come here workbench. Come here workbench. Кой ми се workbench, бе? Тук е горе. What the fuck? Аз съм си направил такава малък шелтър и си чакам стан ден. Къде сте ви изобщо, бе? О май гад! Това е най-якото място! Отили сте? Вие сте лати пичовете, човек, аз с Пепката сме вънка. Fuck you! И аз съм вънка, само че съм на планина. Събираме ресурси за... Я събирам ресурси, е, гостомана. Ай, колко има 15 милиарда ще има ни зомбита. Fuck. Ай, че ще си направиш има на брадва, защото съм як. Пресичко. Тифо, даже и хол ли си направи, бе? Не. Не, баташ бе нужал. Аз вече съм на 2.5 сръчица. Монстър Хънтър, евала. Крокодил. Спайдър Джокер. На А на мещо ми пише Крокодил Хънтър, бе. А, защото съм на австралийски. Верно, като си на австралийски ти пише Крокодил Хънтър, бе. Да. Аз съм на английски. Крокодил Хънтър. Това кое е? Не си гледал Крокодил Хънтър, така ли? Не си го гледал, бе, с Стив Ферун. Да. Знаеш ли кой е Стив Ферун? Знаеш кой? Да, чувал съм, не, имам пред... Чувал съм, ама не става, чувал съм, не се... А, добре, Боди, лото кой е? Кой е, къ... What the fuck? Ела? Фо се би... Ела? Фо се бива? Вате, фо се би отгоре с някакви пичове? Не, че фо става, бие се отгоре с някакви зомбита. О, някакъв нов байом. И той Боби копал долу и вика, а, фо правиш? Ще видиш как се получи, човек. Омага, тая планина е уникална. Е, останал отгоре. А не, чай. Workbench, ВБ. Его. Fast and Furious. Его. Омага, това е най-яката планина, която някой съм виждал. Аз и Боби сме се скрили на сутринта, такова ще почнем там някакво село си правим. Аз на сутринта ще почнем. Кобол Сона нещо е променен, май. Какво се случва в тази игра, бе? Фомо е на Кобол Сона, бе. О, има нови дървета. Тук крафташ е по-различен. Не, същия си е, бе, от това. Различен е, май. Не, същия си е, бе. Нови дървета. То също не е добра идея, май. Не, абе, какво експорваш са на 300 км, бе, човек? А така е, майна. Серио в един район, в смисъл, да фък. Си оправяме селото и мелото и това... А? Fuck you. Опната ли само е? Не. Не. Какво? Ко? Дибел ли ме наречи? Не, какво викаш, Вики? Дали съм опната? Дали какво? Аз чух нещо друго, ме. Аре, всеки има по... Всеки има по два телепорта за сесия, човек. Какво мислиш, че съм чул? Не знам, всеки би си помислил нещо гадно. О май гад. Не, беше гадно, бе. Аз правя такова фитюрник. Дали се какво се сети? И горе-долу, да, аз мисля. Зе, секс. Де... Как... О май гад, какъв е мра, мра! Ще направя пичка. Аз си печа тако. И много ви благодаря, защото ми трябва. Не. Мопната, Саша, умра. Аз си изпекал на нас. Мопната си бе, Вики, бе. Просто ги слагаш. Мопната съм бе, Вики, бе. Дали казах, бе? О май гад, но! О! О! Ски! Идеалния капан, човек! Мръни се, бе, идиот! Не, не, я не ме псу, бе. Не, говоря на Пепката. На Зъза. А, мисля, че това съм аз. Говоря на Зъза. О май гад. Окей, мисля, че хард. Той, гледай го веднага, ледър армор, той е бат идиота, човек. Прави си ледър армор. Вместо пази ледъра, пребава всичко тук. Гледай го. Верно, бат идиота. Пу, бе. А, ако пажа. А, той има PvP. Да. Фо, смелтваш нещо. В момента, ако ме видите, какво съм си направил тук, ще си смете много. Аре, бе, кога ще стане ден, писаме. Стигнах. Не съм играл Майнкрафт от сигурно 3-4 месеца. Браво. Съм играл Майнкрафт от 1-2 месеца. Не съм играл Майнкрафт от няколко секунди. Дем. Западно. О, мага как ме удари, бе. Ти си супер феймъс, брат. Много свежи ще ги имаш. Бати пич. Мога да хъм.
Много дъхан, много шлеш. О, мага. Чувам шибан ендермен и ако ме нападне... Бате, не знам, аз, Боби и Пепи сме тука, добре сме си. Имам 19 уит между. Аз колко имам? Аз имам 13. Това, аз от толкова много... Как умрях, бе? Йес, първата да умре, тя прави сандвичи. Аз умирам за... А, тука сме му направили някакво яко ески. Да, причина... Къде стои? Да. Стълбище? Да, да. Някъде. Сега ще ви кажа перфектното нещо, което може да си направите за бензината. Една чаша, която е умърсена и сте слагали някакви простоти в нея, обаче при 2-3 дена. След което сипвате малко фанта вътре. И след което взимате една лъжица кисело мляко и го бутате вътре. Да. Да, да. Вкусно. Фак. Чай сега, какво слагаш кисело мляко във фанта? Да. Сериозно ще го прочитам. Не се очудвам след като ти гледах клипа за там къде си болен. Мен да го пия бъд. А между не толкова я... Не толкова не толкова гадно между. Не толкова я. Майко, фак. Аре, Дене. Шит. О, what the fuck. Фак. Аре, портите са при нас, жалки. Това всъщност е яка комбинация, омага. О май гад, о май гад. Открих нещо гениално. Давай, знаем, че си гениален спомен. Сериозно се става. Си направо още. О, шит. Ето, аре, горете, бе. Аре, портвайте се тука, бе, жалки. Се майте ми ти, човек. Добре, ще стана такова. Ми да, Дене, аре се портват. Чай, бе, защо това има друга текстура, бе? Дай, ма, жилото, виж като сложиш дървото, сено си има кора вече, хората. А-а. О май гад. А, така ще... Шкигна! О, пики, но... Пичам да мога и аз шкигна. Не, няма ги. Фак. Аре, идвайте! По средата папионка ли? Е, сед. Аре, идвайте, бе! О май гад. Сте, бе, доспална ли си някъде? Доспална ще ви видя ли? Телепортирай се просто. Ще ни видиш няма мангал върпиндор, бе. Жава. Ай, бе, всеки има по два телепорта за такова, за сесия. Аз използвах и двата. Ай, се телепортна. Ай. Аз не съм използвал. Виждам човек да използва телепорт. Той пенка да си използва. Ми, да. А, после ще се трупат ли телепортите, примерно? Не, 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 ти нормален си. Трупат ли? Се трупат, за тебе има Creeper Fire. Да, да не си като за кога да има човек, да имаш един път в срока право да ходиш до това. Окей, верно, къде ще... Окей, аре, кайте, къде ще правим тако? Къде ще правим сел? Мяш, в тази дупка да сме. Топли си. Значи, щом казваш цел, нашето няма никой живее в една къща, така. Аре, аре, на тази планина, човек, на тази планина сте. Явно. Защото... Да, тук ли? Камената, смисъл. Да, камената. Еми, аре, хубаво, аре, идете. Много як тази планина. После ще видите, в тази се пусвам много яко мяко. Нещата от малки шелтери, ли? Какви малки шелтери, бе? Не, бе, дирах ми път. А, взе си те го гръбили. What the fuck? Вики, внимай. Дай, направо бяга, разбираш. Истински майнкрафтер. Бягай от крипер. Оооо, намерих тук поди. Айде. Знаете какво ще праса? Знаете какво ще праса? Си правя дневниче, човек. Не, бъде, моля. Ооо, крава, крава, крава. Си направя дневник, не ме интересува. А, тук е много яко. Блали, това крава, крава, не те ли ни подсеща за нещо? Грава, не. Много старо нещо. Не. Изобщо не мето. О, тук е много... Тук е много твърдо, бе. Ааа, сеща! Трябва да стадне Диго и да се изсмея. Аре, от всички го да му направим Нексус. Чай, че аз тук... Всички ми се пържалите. Аз качам на кол. Чакай, бе, бързай, бе. Не го удри, бе. Остра ще му направим Нексус, жалак ли си? Чай, те Нексус не бяха от начало 8. Ние сме... Колко сме? Еми... Ние сме... Ние сме до края. Аз ще съм обаче Джустин Гейбър. Гейбър, виж кака е Джустин Бибър. Не. 960. Ай, латка. Аз съм... Някой няма ли с мен, нека? Аз съм скип шефът. Скип шефът. Кой е Райбак? Не, скип шефът. Да, да. То обратно.
А, е, тук е яко, ще го направим тук наш. Бо, изпускаш ледър. Ао, ка, типър. Ми, какво типа си много губа? Ааа. Аре, ела там да гангнем тия кравите. Аре. Чакай, също само да се наям. Чакай, че някой парцеляк ми пише в фейс. Вау, скито водопад, човек. Не знаеш къде какво прилиш? Да. Ааа, колко много хубава. Майко! Аре, the shield! Тирин, тирин, тирин. Аре, оставим обаче някой шот, нали, ферми, мерми, трябва да си правим. Значи, ще оставим, примерно, две, две да оставим. Не стига толкова, дай, не стига толкова. Тук обаче като някаква... Майко! Тук е World Cow Federation, човек. Я дай малко ледър, ако имаш. Имам 10, имам 10, човек, за какво сте? Права оргия са това. Е, си направя армор. За какво ще си правиш ледър армор, човек? Това няма смисъл. Кефи, бе. Че ми мотива на това на дрехи. Абе, няма смисъл от това, бе, човек. Ледър армор не ти е за нищо, освен ако някой отцветяваш или нещо такова. А малко отцветяваш ли, Васи? Да, бе, това можеш още от 1.5, май. За някакво Minecraft Pro долу в коментари. Ей, всъщност ти от снапиши от 1.9. Да, там е от цяло 9000. 26 паржоли, 25 и 4 и 3, ама се наядах поне. Така. А, е, тука е яко място е. Има крави, някакво отворено е. Као. А, е, това... Как ти си оцвети това, човек? А, трябва ти... Тя броня е. Трябва ти дай, бе, идиот. Вики, чакате сега ли? Такова. Да. Това е някакъв achievement ли, зе? Getting old! Е, ние сме много напред, значи. Ева. А, трябва да има achievement, да, трябва да има achievement такъв, де взимаш, като взимаш кол, човек. Примерно, coal miner или нещо такова. Да. Coal miner. Или, или такова. Направо coal miner. Или такова. Или чуй. Или coal lector. Трябва да имат такова achievement за счупени блокчета, да ти ги отборя колко блокчета си счупят, това ще е яко. Аааа, мали мой тап, това ще е яко, примерно 10 000 блокчета си изчупил. Ооо, това ще е много сик. Това ще е сик, човек, ти нормално си. Това беше забавно, бе, смей се, бе. Не беше забавно, беше жалко, бе. Кое е? А, бе. Това е някак си купае кол и аз оставам пред него, чупам око и си тръгам. Окей, де сте вие? Чакай, да събираме кол. О, сетих се как ще се казва този хълм. Вече тази фраза вече има някакъв смисъл. Той е с камъните. Знаеш как се казва хълм? Как? Мангал Върпиндор. Какво? Що Мангал Върпиндор? Защото трябва все пак да има някакъв смисъл. Нещо се използва за Мангал Върпиндор. Това ще има някакъв смисъл. И казва Мангал Върпиндор. Окей. Не съм ви казал, че сънувах Мангал в Рапиндор. Окей. Що му кажеш? Окей. Абе, what the fuck, бе, Пепка? Един пиш се качва нагоре по стубите и... Добре, жълтия Power Ranger тук. Жълтия Power Ranger. Да, бе, то Пепката ще е целият жълт. Але, това ще ми бъде тук. Не, оранжев съм между другото също. Абе. Абе, аз съм оранжев. Не ми кай, какво правя? Ледър тук. Много дъхан. О, чай, аз ще го направи. Е, трябва го изпъкам. Много ли си Диксано е, а? Много ли си Диксано? Чай, трябва да свърка. Абе, жала, какво... Застава пред... Гледай, че ми 50 демич на едно сърце съм, бе. What the fuck? Аз си копам кол и файер да ме тролне уж човек и остава на едно сърце. Аре, много ли си Диксано? О, гай! Трябва го пека, е. Две бутчета и половина, че трябва да направя печка и си опика бутчета. Чай, аз имам печка, бе. Фло, правиш 10 печки, човек. Боби направи, аз направих, сега ти ли ще правиш? Ясно правих. Боби, пусни печката тогава. Кво това е, човек? Кво това е? А, фло, правите отгоре, бе? Ще има на платформа ли ще живеем, фло? Кое? Аз към планината да живеем. Аз супер якото място да живеем. А, чай, това ще е мост ли? Кво към другата планина? Така ще има мост. А да мода я. Аре някой да дропне печка. Аре хуша дроп. Да направим чест това да бъде една платформа. Деца, една платформа да бъде така дълга до някъде. И се отляво да бъде моята къща, отдясно да бъде на войс, да сме с се. Аа, сеш се, брат.
Давай това като личка и ние да сме на... А шо примерно не направим мостови човек и всеки си живее на това, насещ се, а? На кое? Като в Мол Кричър? Сещ се, да, като в това, брат. Сещ се, брат. Аре като в един от първите пъти, където играхме и... С Веном играхме, бяхме в една къща и вземахме на хината неща тук. Това ще жалко е. Та хината... Събираш някакви просто и аз му ги взимам и тъщи къде. Печката му често те бяха точно под нас. Точно над нас. Само той хират му си заради печката с 64 кол и аз му взема половината. Вики! Да. Що направи workbench? Защото искам да си направя супа, защото ще умра. Е, тук... Как често още не се отваря? Тук има workbench при нас. Е, аз съм далече. Е, защо си далече? Защото... Аре, портвай се тук. Защо ме арата workbench? Ай, да, сега. Аре, портвай се. Супа да си направя. Ми не можеш, аре. Не, ето, ма, бе. А някой ходи вземе събере кола, аре, хубава, ще хубава. Аз ще умра, човек. Дева, без минимап ми е някакво гол, човек, не знам. Не ми е удобно без минимап. Аре, сега си разпределяме някакви такива задължения. Някой да работи по къща. Аз мисля да направя само такова единично мощче до другия. Така че няма нужда да ви казвам. Какво? Аз ще направя единично мощче до другия, другата планина, че не можем да стигаме до там, после ще го направим такова малко. Аз викам да направим къща по планината. Омага, аз викам да банам теб. Аре. Не, чай, верно, значи окей, Боби, ти ли ще строиш там къщата и тя почти? Не. В принцип аз какво правя, кога оцеляваме? Събираш сендстоун и си правиш някаква къща от бял дърво и сендстоун. Да. Не, освен това. Друго ли ще не правиш? Събираш редстоун и правиш някаква шитня, която също не работи. Не, освен това. Смееш се на някакви крави и ги убиваш после. Не, знам. Не знам, остане. Какво правиш по принцип? Права ферма. А, верно е. Винаги права ферма. Да, и винаги си получава някаква нота. И това е верно. Правя батяката ферма, по-моему. Да, какво правиш тази ферма, човек? Единствено държи да правиш да не мога да таковам. Кай го. Да не мога да таковаш, но това е най-гелото нещо. Няма по-гениално нещо, което трябва за ферма. Освен да се събира сама и да се посържа сама. Мисля, не мога да се посържа сама, къде ще бъде. Е, всъщност може и да може, смисъл, ти не знаеш. Не знам, защото не мога. Не мога. Може да може, си играл Minecraft от 4 месеца, сещи се. Толкова неща се случва. Омага, защо? Що като падна върху каблостон и зад някакви щитни, човек. Де да знам, ама... Викайте ми Coal Miner вече. Какво става? Стаки 18, човек. Connor Miner. Кеми Connor Miner. Ох. Та, Вики просто... Та, Achievement Hunter, разбираш? Е, хвоста. Абе, човек! Ще не влезеш в Roster Teeth. Ще не, да, Roster Teeth. Там ми правиш някакви речи, които върху. Защо всеки следващ път, в който влезна в Minecraft, съм все по-сакатната игра. Да, я знам. Та само приметен ли? Е, в курче отдолу, бе. Омага, бе, пак ще е нападна, бе. Пата, ба, човек. Добре, защо няма някакви жители? Кой направил курче отдолу, бе? Знай. Ти ли си направил курче отдолу? Поне това курче... Не са флингите, опа, че аз съм... Поне така да свети малко. Защо? Зашаждам, споко. Идвам горе да осветя света. Да се покарваме. Окей, сега за последно отделни къщи или една? Мяре, както искам. Ми аре, да. Аре, отделни си имам правим сега. Да, но отделни, хуб. И примерно може живеем по двойки или нещо, колко искам. Не, никакви двойки, брат. Всеки си има къща, ако ще правим такова. Тъпо зоми. Не, може по двойки, шо не? Или по двойки. Вие сте жалки, брат. Няма по двойки. Ще казах или по тройки. Някой ще стане само обаче. Шот, шо, бе? Да, говорим за тебе, Пепка. Точно. Ами, окей. Okay. Шот, ако сме по двойки, през си кои ще се паднат? Fiery TV. Еми? Омай, как познам?
Вика, fiery, fiery team. Съм със себе, бе. Сори, приятелю, не искам да го направя. Абе, мога да гледате как бутам крава от планината, аз съм на другата планина. А може и да правим нещо друго. Аре, ще е супер интересно, гледайте, бе. Аре, бе, да. Аре, бе! Браво!